по фланговете на Лудогорец и че това е основното оръжие на отбора. От другата страна пък ЦСК разполага с това бързо преливане от фаза защита в фаза атака. Виждаме, че нервите започват малко или много да се показват на терена на стадион Българска армия. Юднес Хамза и Александър Тунчев са двамата футболисти, които имат най-ясно изразени претенции към Таско Тасков, който бърка в картоните и вади червен. Директен червен картон за Върджил Мисиджан. Минута е 14-та и първи ключов момент от срещата вече е отбелязан. Директен червен картон за Върджил Мисиджан и бурни спорове на целият отбор на Лудогорец, който се скупчи около Таско Тасков. Няма друга причина, освен удар без топка, при спряла игра или пък крайно неспортсменско поведение. Гледаме ето тук. Това е влизането на Мисиджан, който застъпи с бутоните десния крак на Апостол Попов. Наистина влизането на Мисиджан бе закъсняло. Виждате къде е топката, тя вече е отиграна. Аз бутоните в областта малко надглезена. Дясната страна на десния крак на Попов бе отчетена като извънредно. Точно подаване на Жуан Фелипе към Антон Карачанаков, който беше фаулиран. Отново нервите взимат връх, защото целият треньорски щаб на ЦСКА, включително и резервите, са на терена. Жуниор Кайсара действа прекомерно агресивно и ще получи жълт картон, това е сигурно. Недоволстват от щаба на ЦСКА, защо картон е с този цвят, но признавам си, не се наемам преди да видя повторение да търся причини за това тяхно недоволство. Карачанаков получи топката в центъра на терена и можеше да видим условия за контра на действия от ЦСКА. Тогава стигнахме до нарушението. Ето го тук фала. Заради ето това ритане на Жуниор Кайсаран скочиха всички от щаба на ЦСКА. Истината е, че Кайсара знаеше много добре какво рискува, но пък търсеше топката. Карачанаков също показа нерви. В ето този подход на Кайсара не можем да търсим единствено чисто футболна логика. Виждаме тук жест, който говори сам по себе си. Средния пръст е единствения в тази конфигурация, който не подхожда на фейрплея. И този жест бе и отново флангова атака на домакините. Безкомпромисно здраво влизане на Козмин Моци в краката на Тони Силва. Моци два пъти хвали топката към Силва, с идеята да го накара малко по-бързичко да бъде на Тони Силва. Моци два пъти хвали топката към Силва с едно от най-важните качества за един централен защитник, именно това. Сега обаче Моци трябва да внимава. Имам преди. За това получи картон. Гледаме от повторението. Знаете много добре правилника. Топката трябва да излязва с целия си обем, за да бъде отсъден център. Вдясно Тони Силва, на върха е Буш. Румънецът получава, опитвайки се да се завърти бързо, бива фаулиран да получи втори такъв. Казвам това като оценка не от моя страна, а от тази на рефера Тасков. Несъмнено Буш стигна първи до топката, тук е обърна наляво. Сега добра работа на Тони Силва. Тони Силва на границата на наказателното поле. Избутане на Тони Силва. Подготвя екипировката си. Ето как Тони Силва показа добър дрибъл и владеене преди на Моци да го фаулира. Струва ми се, че освен Вандерсон и Михаил Александров е готов да се появи на терена, но всичко това след малко, защото ЦСКА ще изпълнява свободен удар. Карачанаков не е на терена. Наред преди един матч се нагнетява толкова много напрежение, изказвания и на психологическата война е на лице. Националът на Люксембург доста дълго време лекуваше контузия, а сега поредно нарушение. Гледаме какво направи Анисе. Високо вдигна кръка си. В последния момент буквално се опита да го... Иван Маркович дълготрайно контузен. Същото важи за Супосепа, Крачунов и Немanja Милисавлjević. Доста незначително. Един от най-важните футболисти в последните 2 години за Лудогорец. Проблем за Тони Силва. Виждаме тази дълга доминация на Лудогорец срещу ЦСКА. И нормално червените да имат нужда от промяна. Тук нарушение наистина трябваше да бъде отсъдено. Просто не бе позволено на Тони Силва да почне като титуляр на тази позиция в началото на сезона. Имаше леко предимство. Мачове през сезона в ключов момент от него. Ето как Тони Силва за пореден път влезе в
за да ви стане ясна и каква е позицията на привържениците на стадиона към момента. За една от най-актуалните теми. Таким в края не бе точен. Продължава да има сили Тони Силва за подобни пробиви и тук вече няма да се размине картона на Йордан Минев. Бих казал, че този индивидуален двубой върви с променлив успех. Закъснява бе тук Минев. Комбинира с Маркиниус. Две поредни влизат. Ето тук Марселиньо. Това е съдия, който по никакъв начин не се притеснява да влиза в конфронтация с футболистите. Ето ги разменените реплики. Няма след контузията на Валентин Илиев, въпреки че на тази позиция Стойчо Младенов има сравнително богат избор. Прецени, че точно това е човека, който може да... Има моменти, в които стремежа към победа, поведение също трябва да излезе от игра. Ето какво се случи преди малко, как Буш бе фаулиран в центъра. На свободна в този момент и Фелипе печели терен, пада в наказателното поле. Едно е сигурно, каквото и да се случи, то бе в наказателното поле. Лявата ръка на Ешпиньо се бе запътила към рамото на Жоан Фелипе, но много бързо се отдалечи от тази зона. Ето го момента. По-скоро е... Едно е сигурно, гледайки това повторение.